На доктор Фудорис Кауза на Русен университет, академик Петър Кетеров. Уважаеми господин ректор, уважаеми колеги, членове на академичния съвет, който му стои с това най-високо звание, нещо, което никой не е равнодушен, своеобразен вид признание за това, което човек е направил, аз го възприемам малко с това, което човек от тук нататък ще направи за професионалния университет. Но тук не има още възможност. И други да се изпълни. Когато преди почти 40 години, повече от 40 години името на Русе започна по-често да се появява по други неща в математическия живот, с това, че математическите състезания бяха завоювани и превзети от математическа школа още в 60-те години. След това, когато станах преподавател в факултета по математика, Софийския университет, забелязах, че много от силните ми студенти също идват в курс. След няколко години, още една основна закономерност, че от почти всички катедри по математика в български висши учебни заведения, винаги ще намерят не един човек в курс. Математика. Разбира се, и сигурно и в други специалности. И мога по тази стълбище да се изкачвам още дълго, но направо ще отидем на края, за да спестя време. Когато станах председател на Висшата атестационна комисия и с чуда и потрес установих, че информационното обслужване на тази организация е невъзможно. Най-сериозна помощ получих от университета в Русе, благодарение на които изкарах и с всички дадени следни звания от Висшата атестационна комисия по всички области. И изведнъж поправките на документи всеки стана безпредметно, някой да се разхожда с фалшива титула за доктор и за професор, само защото това нещо може да се провери за 5 минути. Някаква борбата с корупция ще не може да е стигна. Стига да има човек желание и специалисти по ръка, такива са каквито разполагаме в Русенския университет. Аз съм си приготвил едно слово, новото взаимодействие на науката и образованието. Повече, за да изясня въпроса за себе си, хората по-добре от мен да разбират какво е това образование. Това е това, на което някъде някъде може да разбирам. Но сигурен, че и тези деца би се радвал, беше с нас, професор Слав Дълчев. Когато имах привилегията, съм познат и близък, още от 66 години. След като той стана студент, да започва университет. Взаимодействието между науката и образованието въблика. Но има една проста схема. Науката създава знания, чрез образованието това знание става знание на хората, хората превръщат това знание на полза и чрез образованието се подготвят бъдещите учени, които ще добиват нови знания. Ситуацията прилича малко на яйцето и кокошката, но не съвсем. Все пак, науката е първенство, че това, което създава знания, защото се трябва да има какво са преподавателите. Разбира се, че на равнище отделен човек, двете неща са съчетани. Преподава за зал, повече от вас са едновременни учени и хора, които се занимават с образование. Но ако разглеждаме нещата разделено, дейност и обществени, като някакво въздействие върху света, схемата най-общата си форма е тази.
Това взаимодействие, установено с колегия, е добре изследвано. Всъщност той е в основата на развитието на нашата цивилизация. Погледайки се, щехме да имаме компютри, ако нямаше наука, щехме да имаме такива проекти, щехме да имаме добре осветени заедно, ако нямаше взаимодействието на науката и образованието, което се постига пълно прогрес. Тогава естественият въпрос е защо отново ще искам да изследвам този въпрос. Взаимодействието е много ясно. Ами, все пак се оказва, че с течение на времето нещата се променят, променят се просто бързо. И настъпват някакви промени в взаимоотношението и взаимодействието, в взаимовръзката на образованието и наука. И аз тук пред вас съм накратко да се спра само върху две от тези взаимодействия, защото от тях следват някои неща за нашата конкретна съвременна дейност. Вижте какво е ново положение. Количеството научна информация се удвоява на всеки няколко години. Нека всеки да си сложи ръка на сърце и да каже дали може на всеки няколко години да удвоява обема на знанието, като всеки от нас има. Нито технологическите невъзможности позволяват това. Това е необходимо. Но е факт. Много голяма част от знанието, което се създава днес и даже което беше създадено в последните 50 години, никога няма да стигне до учебниците и до залите, които става в разговорите. Част от него устарява преди да стигне до учебните зали. В този смисъл, тогава през последните 50 години, може би 15-20, идея за lifelong learning, обучение на цял живот, също е обречено. Трябва да се учим цял живот, но това няма да свърши работа. Как могат да се пролеят най-лесно новите тенденции в взаимодействието между науката и образованието? Всякакво взаимодействие най-лесно се откроява, като го разгледам в исторически аспект, видим какво е движението и после прокараме една права линия, която експлуатира резултатите и горе-долу подсказва какво ще бъде в бъдеще. Преди това, разбира се, следва да отговорим на един въпрос от философски характер. Аз не смятам, че съм дал черпателен отговор. Откъде се ражда стремежа за познание? Този въпрос е много близък до въпрос, който на по-добре не се задаваме. Но така или иначе, не можем да не се зададем, защото той касае нашата всекидневна дейност. Но всъщност се оказва, че стремежа към познание, към познаване на околната среда, взаимодействие с околната среда, е характеристиката, която отличава живия свят от мъртвия. Познаването на средата е възможност и предпоставка за успешната реализация на самия живот. Това е целта на познание. Това е общо казано пак, че получаване на ново знание, знание за природата, обществото и човека. Това са трите обекта, които може да разглеждаме за този обект. Знанията, за които не са ни безразлични, те влияят върху нашето всекидневие, върху всекидневието на човека.